Аз на първо време искам да изкажа наистина съболезнования на семейството на Марков. Изключителна трагедия и то толкова млад човек, както и искам да изкажа и най-искрени съболезнования за Паска Тапанов. Наистина големи трагедии с всички последните 2-3 дни. В смисъл за българския футбол и като цяло. Кога разбрахте за Георги Марков? Наистина много хора се изненадаха, въобще всички. Ами аз от сайтовете разбрах преди малко и така станах доста шокиран. Даже ако трябва да бъда искрен, не може да повярвам на новината, която прочетах. Изкарахте много години в Левски и със сигурност го познавате много добре. Първо и проблемите, които имаш, той преди 2-3 години, това е човек, който изключително спазва режима, нито пие, нито пуши. Така беше пълен професионалист като футболист. Изключително. Сам е малко трудно да говоря, защото просто малко човек в такива моменти е шокиран от случилото се. Имахте ли възможност да говорите и с близки до него, хора от семейството му? Ами, доколкото знам, да, нали, негови приятели са го търсили в стените, но информацията ми е много бедна, така че мисля, че не си е дигал телефона и са отишли до тях и там са го намерили, но пак казвам, това е голяма трагедия. Кой е спомена, за който най-често се сещате с него, шампионските титли с Левски, мачовете за националния отбор или пък извън терена, разбира се? Ами те спомени, като че ли в момента ми нахуват повече това, което се е случило, така че може би така да мине време и така да изплуват спомени, които сме имали, но смисъл аз, ние се познаваме още от времето в Ботев. Така че моето приятелство с него датира още от по-задна дата, още футболисти на Ботев.